Така хора, продължавам проектите да крадеме брейнроти, но този път в миналия епизод краднахме Lost Treleleritos. Така че, приятели, нека да продължим поредицата на крадене, да знаете, че ще има някоя поредица с Ветрин и двамата ще крадем неговата бата Инсейн. Така че, първо, нека да направим... Ей, йоу! Админовете ни чуха! Админовете ми чуха! Как е възможно да им даде 3 дропа дрипя от тази линия? Хора, админите ли ни чуват, бе? Мадни, това е милион секунда. Вижте, милион секунда. Ето и това е милион секунда. А това не е милион. Това е милион секунда! Що да сика? Малям 3 дропа дрипя и то ми се падна ученето. Хора, време е да крадеме. Разбира се ли? Взимаме и влизаме в Pulking сервер. Само да ни откраднат. Ако ни откраднат, Светлин ми обеща. Така, никой от моите приятели не играе, това е супер. Така че дай да джойнваме в Pulking сервер. Хора, джойнваме в Pulking сервер! Хора, аз не мога повярвам. Не искам да джойнвам в Pulking. Тихо, че... Аз не мога да се затворих. Хора, в Pulking е ужасно. Не ми крадат всичко. Веднага, щом влизам, ми крадат. Защо веднага, щом влизам, ми крадат? Да ми откраднат Lost Treleleritos. Добре, ще влезна в нов сервер. Ще влезна в нов сервер. Това... Ма защо постоянно се влизам тук там с нормално? Те ще ми откраднат всичко там. Сега ще се втурнат цели армии тук. То знам какво иска да направи. Това не се мога. Ти се бъркаш, ти се басно, ти се... Дай ми открадат нищо! Хора, нищо Светлин ще ми подари. Нищо Светлин ще ми подари. Аз мога да им ги откупвам, ама... Добре, ловим и си пазим базата. Сега, ловим и си пазим базата. Имаме 3 евента. Хора, имаме 3 евента. Tentacolo tecnico. Let's go. Хора, стана милиардер. Имаме 3 евента, само. Оркалера. Аз ще ги удрям, които ми крадат от оркалерото. Не ми дава да ловя. Не ми дава наистина. Веднага ще му фана телефона. Надушвам, че някой ми влиза база. О, май гад. Това, което получих Инсейн. Каква е тази база до мен? Буквално какво? Погледнете я! Белуга. Какво има такава база? Добре, отивам да ограбя. Отивам да украда, само да видим колко време от таймера. 10 секунди. Това стилва нещо. Аз го ударих, ма той открадна. Хора, видях, че има някакъв секрет, отивам да го открадна. Това просто отива към базата ми и нищо не взима. Ма къде е това?
Буквално виждам. Tralalelo tralala. Буквално виж какво виждам. Какво може да бъде? Това е много добре. Tentacolo tecnico. Ще го убера това. Ще го убера това. Blueberry. Guarda quello che играта са печели. Troppi troppa trippa. Сега става лепта. Да, за съжаление сега трябваше да лефтна. Ходене в Pulking сервер е ужасно. В Pulking сервер е ужасно. Аз снимам. Аз снимам сега. Снимам сега. Сега. Аз снимам. Айде. Айде, Джеди. Сега Джой да бъдем се тук. Айде, влизай, че... Айде, бързо, чакам та. Айде. Айде, тук да джойнам. Аз ще джойнам много бързо, защото не съм кът, добре са да видите. Добре, заради ми. Това ли е той? Това ли е неговата база, бе? Леле! Той е на 3 етажа. Не. Откъде ги се отиде нещо? Как ги намерим този? Urubini flaminguini. Тръгнахме.
Тръгнахме си. Чао, чао, брат. Ай, чао, брат. Ай, чао, ай, чао, ай, чао, ай, чао, ай, чао, ай, чао, брат. Айде! Да, той не ще направи милион секунди. Направи 15 милиарда. Изпълня ли бързана? Там и то 6 крабака, да, брат? То прави много пари, бе. Вей! То прави 1 милион в секунда. То я прави 3 милиона в секунда, бро. Мале, това ми е най-якия, брат. Защо тия цветове не мога да ги отключа? Така. Така хора. Добро, даваме. Можаваме. Хора, защо ме краде? Като имаш много нещо, всичко е тъпо. Ще ви се няма се една идея. Като приятели. Чао и от мене.